Днес и утре бюджета се разглежда в пленарната зала. Очакваме дебати, дискусии. Какво ще стане, ще разберем съвсем скоро. Освен това, не спират и политическите престрелки между управляващи и опозиция. Актуалните теми сега отново на вниманието ни. Отиваме в парламента. Там е Виктор Дремсизов. Има и събеседник от ГЕРБ. Здравейте, добро утро! Добро утро, Митко. Добро утро и на нашите зрители. Намираме се в парламента. Много дискусии, много разговори. А сега започваме с едно от основните неща, които още вчера стана ясно, че Корнелия Нинова ще върне папката на председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов без подпис. Сега коментара търсим от Александър Ненков от ГЕРБ. Здравейте, да започнем от там. Трябваше да има подпис, сега няма да има подпис. Левицата отново променя така мненията си в последните минути. Какъв е вашия коментар? Това е традиционно поведение, особено за председател на БСП. Хайде, не искам да квалифицирам като така имаше един епитет за нея през последните така месеци. Не е коректно, разбира се, от моя страна, но е факт, че каквото и да кажат от левицата и в частност госпожа Нинова, в последствие се оказва, че това не е точно така. В случая тя поне беше заявила желание, че тя ще подпише промените в Конституцията. Но очевидно, от една страна не спазва от това, което тя каза публично, и второ е видно, че очевидно нямат желание тези хора по никакъв начин да се търси отговорност за тези, които са довели наистина така до много негативни последици в икономически план, така наречената приватизация и масовата приватизация. Хора, които очевидно са участвали по това време именно в тази част от икономическото ни преминаване от планова към пазарна икономика и не искат да има наказани. Защото нашата цел и нашия мотив не е да ревизираме сделките по приватизация, тъй като това е съвсем откровено невъзможно, но е възможно хората, които има много дела, които са започнали именно в прокуратурата и в съдебната фаза, които са спряни поради изтичането на давността, от гледна точка наказателната отговорност на длъжностните лица, които са позволили разграбването на част от нашите предприятия на безценица. БСП трябваше да предложат промени в техните промени в Конституцията. До този момент няма промени, само някакви така хвърлени твърдения. Отделно оправданията на БСП са, че искали лидерска среща, на която да има анализи за периода на приватизацията. Да, това е печелене на време, губене на парламентарно време, ако щете, на времето на обществото. Аз ще ви дам един елементарен пример. Сега ми дойде в главата. Ето какво стана с оградата, примерно в Хасково. Нали? Там също трябваше да се подават сигнали и така нататък. Няма сигнали. По същия начин и тук. Ще готвят промени, ще готвят законодателни промени, което означава, че някъде във времето, но според мен това са абсолютно така доста лицемерни изказвания и те няма да бъдат факт и съм убеден в това нещо. Другите закани на левицата, вод на недоверие, все още няма внесен вод на недоверие. Защо изчакват, може би, председателството, което е след един месец от началото на 2018 година и необходимо ли е вод на недоверие точно по време на председателството? Няма случайни неща. Вижте, в една правова държава, демократична, и трябва опозицията да има този ресурс. Това с искането на вод на недоверие, в крайна сметка е тяхно право. Друг е въпрос на самоусещане, дали през следващите 6 месеца не трябва консолидирано всичките политически партии да търсиме все пак обединение около темата България да бъде наистина пример за това как да изпълни своето домакинство като председател на съвета на Европейския съвет. Да се покажем не само пред обществото в Европа, но и пред нашето си общество, че ние наистина сме достойни членове на Европейския съюз и можем да бъдем не на дъното на опашката на някоя класация, да сме началото на класацията. И вие виждате, че това е поредния пример, както казахте и за подписа преди малко. Защо вота на недоверие не беше внесен през последните 2 месеца? Близо 2 месеца се говори за този вот на недоверие. По една тема, по друга тема и така нататък обсъжда се. Чака се умишлено да дойде председателството на съвета, за да може именно по време на съвета и по време на нашето домакинство да се говори за вот на недоверие, за корупционни сделки. Отново да покажем пред цяла Европа, че ние сме така самите, нас не си уважаваме, пък искаме някой да ни уважава. Си ли противоречи отново левицата, казва, че иска вот на недоверие по време на председателството, в същото време иска и успешно председателство. Как ще случат тези две неща след като... Абсолютно са двете теми са абсолютно не могат да бъдат свързани.
И аз не вярвам, че това са хора, които искат да има успешно председателство. Няма такава причина. Защото в крайна сметка, ако те искаха наистина да бъдат да бъдем успешни, то тогава вота на недоверие вече щеше да бъде гледан, щяха да се изговорят всичките за и против вота на недоверие, щяхме да гласуваме. В крайна сметка щяхме да посрещнем на 1 януари дали без или с правителство, но в крайна сметка щяхме да има ясна визия. Сега по време на правителството, по време на председателството, сами разбирате и те трябва да отговорят много ясно на този въпрос. Добре де, ако какво ще се случи, ако правителството падне на този вот на недоверие? Аз не вярвам, но представете си се случи това нещо. Възможно е всичко, естествено. И в крайна сметка какво? Ние ще се окажем с служебно правителство, което трябва да бъде... да бъде добър домакин и няма да има парламент, а пък има и доста сериозна парламентарна част в домакинството, което ни предстои. И парламент е важна част от това ние да покажем на останалите си така партньори в Европа, че ние наистина вървим в правилна посока, за това, че ние имаме една работеща парламентарна република, демокрация и така нататък, а не да показваме отново негативната си страна на нещата. Въпрос на самоусещане дали е сега е подходящия момент или не. Върки за председателство, не мога да не ви спомена какво се каза вчера Корнелия Нинова по въпроса за коалиция между ГЕРБ и БСП. Тя заяви, че сте се молили Деница Златева да стане министър на председателството. Предлагали сте и поста на председател на Народното събрание. Вие в неделя подписахте и декларация, че коалиция между ГЕРБ и БСП няма как да има. Антони Кутев също коментира и темата за коалиция. Отново разногласие в левицата. За съжаление, колегите за своята 100-годишна история не успяха така да надскочат себе си и търсят и не могат да направят разлика между подадената ръка от това да търсиш някаква задкулисна идея или някаква така негативен момент в желанието си да протегнеш една такава ръка. Вижте, трябва да се отнасяме сериозно и отговорно към някои важни теми. Председателството е една от темите. И в крайна сметка ние показахме и искахме да покажем и на обществото, че всъщност политическите формации могат да говорят на един език, когато става въпрос за национален интерес и когато става въпрос за приоритет, който трябва да е надпартиен. Предлагането на председателското място на парламента, предлагането на министър Златева да остане в кабинета на Борисов 3 е просто пример за това как трябва да се прави. И това се прави в развитите демокрации. Ние явно не сме доживяли или още не сме дорасли до този момент, когато големите партии ще могат да се сътрудничат по важните теми. Това, което трябваше да направим е наистина, тъй като това беше заявено и от страна на БСП, и от страна на всичките политически формации, че председателството е топ приоритет. България трябва да докаже, и аз съм сигурен, че ще го направи, въпреки всичко, въпреки тях ще го направи, да покаже, че може да бъдем наистина един пълноправен, достоен домакин на следващите 6 месеца. Ние сме поставили много важни теми и от нас зависи, единствено само от нас зависи, колко тези теми ще бъдат доразвити в следващите 6 месеца. Една такава тема е сигурността, една такава тема е за интеграцията на Западните Балкани. Сега е момента, и аз вярвам в това, Балканите да играят много по-важна роля в бъдещето на Европейския съюз. И именно ако ние тук сме консолидирани по някои такива съществени теми, само тогава ще може да допринесем или да направим крачка напред в развитието на тези теми. И не мога да не ви попитам за актуалната тема бюджета. Вчера на пресконференция лидерът на БСП Корнелия Нинова заяви, че от днес за левицата всичко е бюджет. Това е основният им приоритет, всичко, което те ще инициирате, след като бъде приета бюджета. Започват и дебатите, обсъжданията в парламента тук за бюджета. Какви са вашите очаквания? Разбира се, ще има така пресвърчене на искри. Бюджета, мога да кажа, че е доста оптимистичен. Мисля, че това е най-добрият бюджет, който ГЕРБ е гласувал през последните години на управление. Добър, имам предвид, най-даващ възможност и ориентиран към повече разходи. Над 2 милиарда и половина повече ще отидат в различни сфери, като разбира се се отбеляза някои топ приоритети. Един е образованието, според мен това е инвестиция, която даже е забавена в годините, но поради ред други причини, ред запушване на други дупки, образованието не беше толкова добре финансирано, колкото ще бъде следващите години.
образование, социална сфера, много неща. В социалната сфера ще бъдат подобрени, като така, майческите между обещанието за майчество между първата и втората година, за хората с увреждания има доста така сериозни повишения. Пенсиите се индексират следващите 3-4 години, ще се индексират всяка година съответно с около 3-4%. И темата сигурност, разбира се, е важна. Тя е важна не само за България, за цяла Европа. Без тази тема ние не можем да вървим напред в момента, така че там също се предвидени доста сериозни усилия за подобряването на качеството, така и обезпечението на всичките военнослужащи, на всичките хора, които работят в системата на МВР и така нататък. Но вижте, бюджета в крайна сметка е много важно да знаем, че ние не можем да станем по-богати. Сега, разбира се, опозицията ще има своите предложения, ще критикува, разбира се, но в крайна сметка трябва хората да знаят едно. Бюджета не може да направи по-богат. Бюджет е една прогноза на това какво ние сме изкарали, какво ще изкараме и ще произведеме през следващата една година. Но е факт, че за първи път бюджета ще очаква да мине 100 милиарда брутен вътрешен продукт. Това се дължи на всичките нас, защото основната така част от подобряването на приходите в бюджета и на брутния вътрешен продукт идва от вътрешното потребление, от засиления инвеститорски интерес във вътрешно естество говоря, което са най-добрите показатели в икономически план за това, че бюджета и икономическия растеж ще може не само да се запази, но и да се надгради над нивата от 3-4%. Едно мога да кажа и съм убеден в това нещо. България върви в правилната посока. Ние трябва да сме горди, че през последните години обърнахме тренда, предвид и тежката финансова и икономическа криза, предвид някои обстоятелства и свързани с фалити на банки и така нататък. България върви в правилната посока и аз вярвам, че ако сме разумни, ако все пак не минаваме и в политически план, не минаваме границата на допустимостта, запазиме социалния, политическия мир, се движиме в един такива нормални параметри, България следващите години ще излезе на много челно място. Сега имаме въпрос от студиото. Да, Митко, слушам те. Викторе, два въпроса, ако имаме време да изчистим. Какви са нагласите сред ГЕРБ по отношение на субсидиите на партиите? Каква позиция ще вземат и евентуално по мораториума за лекарствата и нови медицински дейности? Да. Въпросът от студиото е за това какви са вашите нагласи за субсидиите на партиите, които са предвидени и за мораториума на лекарства. Другият въпрос, който е, но нека започнем с първия. Първият въпрос е много съществен. Искаме ли партиите да бъдат финансирани от частни корпорации, от фирми, както примерно в Щатите? Това е единият въпрос. Аз мислям, че ние още не сме дорасли до там. Хубаво да има субсидия, защото партията разчита на тази субсидия. Аз, тъй като от партийна гледна точка, мога да кажа, че без субсидията много трудно ще има политически живот на партия. Какъв е размер, разбира се, въпрос на дебат. Ние бяхме предложили да бъде 1 лев на човек, от получен глас. Със сигурност, според мен, трябва да бъде намалена значително. Мисля, че там има резерв. Но е хубаво все пак партиите да имат своето финансиране. Това, разбира се, моето мнение. В противен случай, всяка една партия би била зависима от корпоративни интереси, тъй като, бъдете сигурни, има много компании, които биха инвестирали в това нещо, биха ли плащали кампании и така нататък, с цел, разбира се, после има едно така сериозно лоби. Аз смятам, че ние не сме достигнали до там и не случайно е измислена и тази субсидия. Не случайно тази идея е била така подкрепена в парламента, не за нещо друго, а защото все пак хубаво да има малко повече прозрачност и субсидията гарантира един живот на партиите без чужда зависимост. За лекарствата? И да ви кажа, за лекарствата не съм много сигурен в какво точно, дали правилно или не да се направи мораториум за лекарствата. Аз вярвам, че мораториум по принцип е грешна дума като цяло. Много други мораториуми, които аз съм виждал през последните години, не са довели до нещо позитивно, но е факт, че там трябва наистина сериозна реформа. Факт е, че има много компании, които до голяма друга степен се възползват от нашето европейско законодателство и печелят много пари на гърба на българските граждани. И там сериозни реформи трябва да бъдат направени. Надявам се и бъдещия министър, вярвам в него, тъй като пък той е финансист, би това да му е така топ приоритет в компетенциите.
да направи крачка напред в подобряване на здравеопазването, тъй като ние всяка година инвестираме повече пари в здравеопазване, но не получаваме задоволителна услуга. Благодаря ви много за този коментар. Това беше Александър Ненков от ГЕРБ, с който разговаряхме по актуалните теми в страната. Както знаете, бюджети и всичко останало, което се случва, това е от нас, от Народното събрание. Благодарим ви, Виктор Демсизов. Така и завършваме Европа сутрин за днес. Казвам ви до утре. Хубав и успешен ден!